Точно така, ЦСКА остава без загуба в плейофната фаза на първенството. Червените спечелиха отново срещу Левски и пак с 3 на 0. Ставен Белчев е до мен. Господин Белчев, най-напред поздравления за добрата игра и категоричната победа. Очаквахте ли по такъв начин за втори път да надиграете Левски? Бъдете честен. Благодаря, да. Аз мисля, че за трети път ги надиграваме, въпреки че първия матч загубихме. За което искам да поздравя футболистите за усилията до момента, в който, до този момент, който фаха през цялото време. И мисля, че съвсем заслужено. И това мисля, че беше най-малкото, с което отбора на Левски инкасира. Имам пред първото по време ситуациите, в които имаме на Каранга, така че на Киро второто, на Киро Десподов, така че мисля, че съвсем заслужена победата. Наказанието на Рубен Пинто не се усети. Бумал седна на резервната скамейка. Симао и Кристиан Малинов започнаха като двойка вътрешни халфове. Поздравление за този ход, защото все пак Симао отбеляза 2 гола. Ами вижте, при мен опитвам се да... Ще се опитам да давам шанс на хора, които в момента се намират най-добра спортна форма. Така че в ЦСКА не трябва да е проблем, когато един футболист или двама футболисти отсъстват. Имаме 4-5 футболисти, които всеки момент трябва да бъдат готови. За пореден път го казвам това. И когато им се даде шанс да го покажат, както в случая при Кристиан Малинов. Завършвате на второ място в крайното класиране. Вече е ясно, ще играете в Лига Европа без да се налага да участвате в плейоф. Каква е цялостната ви оценка за сезона и доближава ли се ЦСКА до Лудогорец? Мисля, че за мен е много добра, но нека да оставим това на журналистите, на вас и на другите, които водят статистики. Аз мисля, че сме на правилния път и трябва да продължим по същия начин да работим. И мисля, че до година с 2-3 точни попълнения отборът ще изглежда много по-добре и по-способен от тая година, в което съм сигурен. Казвате 2-3 нови попълнения, това означава, че мислите за селекцията. Имате ли набелязани футболисти? Разбира се, по селекцията във всеки един клуб се работи отдавна, както и при нас, разбира се. Със сигурност ще има нови футболисти, но искаме да знаем футболист, който вземем, че взимаме го и ще ни върши работа. Ние няма да вземем футболисти на килограм или само заради това да отчетеме дейност, че трансферим прозореци и трябва да създадем и някой. Появи се информация, че Манолев и Бодуров е много вероятно да си тръгнат, да поемат в посока Анортозис. Как ще коментирате? Проявете още малко търпение. Мисля, че ще останат в ЦСКА. Каква е ситуацията с Петрус Бумал? Защото знаем, че неговият договор изтича. Има ли клауза за удължаване? Искате ли той да остане? Не искам да коментирам това. Това ръководство нека да го коментира. Добре, кажете ми тогава, имате ли уверение от това ръководство, че ЦСКА ще вземе лиценз за участие в европейските клубни турнири? Някаква яснота по този въпрос, защото хората се вълнуват. Мисля, че ЦСКА ще участва в европейските клубни турнири. И да. В страни от чисто спортно-техническите теми, още е нещо, което е интересно. Търга за емблемата на 30 май. Очаквате ли той да завърши благополучно за ЦСКА? Разбира се, емблемата, местото е на стадион Българска армия. Мисля, че ще завърши по най-добрия начин и ще бъде наш. Феновете скандират вашето име. Означава ли това, че ги убедихте с работата си, че заслужавате и през следващия сезон да работите в ЦСКА? Това само трябва, може да ме радва, че скандират моето име, но изцяло заслугата е на футболистите. Проявете още малко търпение. Имаме 4-5 дни до края на първенството, до 31-и. Нека да завършим и последния матч срещу Дунав и ще има по-голяма яснота. Има ли сте разговор в ръководство, само кажете в това отношение? Не искам да коментирам. Добре, успех, господин Белчев. Ставен Белчев с добра работа наистина направи така, че ЦСКА да завърши на второ място в крайното класиране след шампиона Лудогорец. ЦСКА Левски 3-0 на националния стадион. Очакваме всеки момент при нас да дойде и Николай Митов, треньора на сините.